Пренасяме се в училищата и в класните стаи, за да видим отблизо учебния процес, трудностите и пътят от буквара до ученикът, който не успява да разбере смисъла на обикновен текст. Мои гости са наживо в студиото Теменушка Георгиева, начален учител в 90-то средно училище Генерал Хосе де Сан Мартин, и по Вайбър Милена Саинова, трудна фамилия, старши начален учител. Добър ден! Здравейте, добър ден! Здравейте, дами! Започваме в студиото с един метод, който вие практикувате, сравнително непопулярен, затова ще ни обясните какви резултати дава той и успява ли да компенсира в образователната система онова, което не й достига, за да направи децата не 40, 50, 60, ами 100% функционално грамотни, сугестопедията. Да. Здравейте, резултатите ги очакваме следващата година, тъй като за трета поредна година в нашето училище работим по метода на ограмотяване сугестопедия. Той не е нов. Професор Лозанов преди много години се е учил също и в нашето училище, най-вече сега в чужбина по чужди езици се ограмотяват така много бързо децата, но това, което е хубавото, че има хора, които го разбират, усещат и искат да го прилагаме. И това са нови учители и хора, които родители са чели, знаят и се интересуват от това по какъв начин ние да можем да привлечем децата, те да се чувстват щастливи, доволни от това, че идват в училище. Защо? Какво не им достига в образователната програма, такава каквато е в момента? Самия метод, който е много специфичен, защото началното ограмотяване при сугестопедията започва първо с научаване на децата на четене. Писането го оставяме след 2-3 месеца, може би декември, януари, когато вече всички са написали чертичките, буквичките, ние чак тогава започваме да пишем. При нас писането е рисуване и ние директно изрисуваме цели изречения, децата, които вече могат да четат. Първите 7 седмици работиме само по табла, които са с картинки и с които ние само играем, за да могат децата визуално да запомнят цялата информация. Всичко това, което се вижда на картинките и всичко това след това влиза в текстовете, които те четат и те са със самочувствие, че могат да го четат. Кажете ми като преподавател, който е видял и 2200 и с предишни паралелки по други методи сте работили, кое дава по-добър ефект при днешните ученици? Свободата, начина по който ние може да представим материала, любовта, убедеността, че децата могат да се справят. Ние започваме да учим от голямата картина към малката. Ние започваме от текста и стигаме до буквичката. И което е интересно, децата идват с желание, защото ние всичко правиме през игри. Няколко етапа. Има самото ограмотяване с въведение, с концертни сеанси, с класическа музика, четем основните понятия в история страхотни. Направо ми се прииска да се върна в първи клас, като ви слушам как разказвате и какво правите. Добре, към госпожа Саинова, защото даваме пример с един прекрасен метод, но нека дадем възможност и на други практици да открият своя подход към класовете си. Каква е програмата във вашето училище, госпожо Саинова, и вие какъв път сте намерили до сърцата на децата? Здравейте, радвам се да ви чуя. На мен лично ми беше много интересно да чуя госпожата преди мен. Ние използваме класически метод на ограмотяване, само че нашето училище, в което учат около 160 деца, началният етап учи на вариант 2. Вариант 2 означава не сме с класическа занимална, а сме по двама преподаватели на клас, които си поделят предметите и водят и самоподготовката. Което според мен във връзка с ограмотяването, което е и темата на предаването, е изключително полезно, защото учителя, който води основния предмет, т.е. български, четене, математика и така нататък, той има поглед за дефицитите на детето и в часовете по самоподготовка работи точно по тези дефицити. Не казвам, че ако се работи с класическа занимална, няма да бъде отработено това, което детето има затруднения, но предавайки вече устно информация на втори, трети човек, малко нещата се размиват. И затова считам, че вариант 2 е изключително полезен, пък и за родителите се оказва, че е много по-приемлив, отколкото вариант 1 с класическа занимална. Сега методите, които ние прилагаме за ограмотяване, както казах в началото, са класически. Но при нас
Така, изключително доволна съм от работата ни с Фондация Заедно в час, с които приключихме 2-годишен курс на обучение миналата година, които ни накараха да си поставим сами фокус, свързан с ограмотяването на учениците, и ние си поставихме сами такъв фокус, който беше четене с разбиране. Те от своя страна бяха така добри и любезни да ни дадат така сериозни насоки и да ни изпратят един наръчник с различни стратегии. Като всеки от етапите в нашето училище, което е основно, си намери стратегиите, които са най-работещи за начален, за прогимназиален курс. Отворихме класните си стаи за наблюдение от всеки, който желая да влезе, на всеки, когото желая да посети. И си крадяхме една от друга стратегии, които работят и в двата етапа на образование. Друго, което правим, ние имаме изключително много и идета, така наречените идета или извънкласни дейности. Имаме доста проекти, по които работим. Последният, който е така свързан с ограмотяването "Успех за теб", с различни групи по математика и български език. Консултации, изключително близки отношения и работа с родители, много тренинги с тях по теми, като например как да помагаме на ученика вкъщи, или как да работим с трудните деца. Или как да не пречим на учителя в училище. Останете с нас. Прехвърляме се в студиото, за да попитам за пример за определяне на степента на функционална грамотност или неграмотност, защото звучи много абстрактно да си кажем: той не може да чете с разбиране. Как така не можеш да четеш с разбиране при положение, че можеш да четеш? Можем ли да го унагледим по някакъв начин това? Това, което е характерно за функционалната грамотност, то не е нищо различно от знанията, които просто уменията, компетентностите, които те са в една трета графа на учебните програми, някой път не всеки им обръща внимание, които ние може да приложим с знанията, които сме придобили, за да може в един реален случай или в една ситуация ние да се справим, т.е. учениците. И това, което е важно, не колко ние сме функционално грамотни, защото има ученици, които им липсва базовата грамотност, липсват им уменията за смятане, липсват им уменията за ориентация, уменията за четене с разбиране. И след това вече, когато тези неща са дефицит, ние не може да търсим резултати от това, което се случва, и за това имаме такива резултати на някои от тестовете за функционална грамотност. Госпожо Саинова, финален въпрос и за вас и от вашата класна стая да ни пренесете, за малко да отворите вратата. Можете ли да ни дадете пример с въпрос или някакво задание към децата в начален етап, което помага да определим доколко са усвоили, са се справили с материал? Знаете ли, това, което приложих за пръв път, беше да тръгна по обратния ред от въпроса към текста. Тоест, първо да се запознаем с въпросите към един текст, за да ни ориентира в сърцевината, в структурата, в скелета на самия текст. И когато тръгнем да се запознаваме с текста, ние вече от въпросите сме, ориентирани кое е важното, което да търсим в текст. Това беше изключително важно при четене с разбиране. Освен това, каква друга ситуация бих могла да ви разкажа? Примерно състезания по правопис, състезания по четене с жури от самите деца. Вие зададохте въпрос как така то умее да чете, но не чете с разбиране. Значи, умее да чете, но това е просто преминаване технически през един текст. Технически ти да се пребориш с буквите, не и с смисъла на прочетенето. Да не забравяме, че и пасивния и активния речник при тях се разминават. Пасивният е по-богат, отколкото активния. Думите, с които си служат. Пожелавам ни победа в тази борба, както ние я нарекохме, защото тя ще бъде обща. Благодаря, че бяхте с нас. Благодаря и на вас, госпожо Георгиева, че ни помогнахме да се ориентираме в реалната ситуация, такава каквато е.